Първо искам да ви поздравя с тази конференция. Аз така с особено вълнение правя това поздравление, защото като се върна с около 40 години назад, когато започнах моята научна кариера, тази научна годишна конференция беше една от важните научни конференции в областта на точните науки в България. Тя привличаше всички учени тук в Русе. И си спомням, че веднъж майче го бяха пренесли конференцията, не беше в Русе. Беше в един друг дунавски град. Няма да говоря колко хубаво изкарах ни на Левента тогава, но искам да кажа, че конференцията беше на високо ниво и в самото начало тя постави традиция веднага всичките материали бързо да бъдат отпечатвани. Много от вас си спомнят, че изискванията на век бяха много стриктни. Отпечатани материали. Само те се брояха за кариерното израстване на хората. И според мен тази поредица от конференции в вашия университет спомнява много за кариерното израстване на много учени в България, за което ви поздравявам, че продължавате тази прекрасна традиция. Мислих си какво да кажа на днескашната ни среща. Реших да не се задълбочаваме в нашите злободневни проблеми на учени, на университетски преподаватели, на български граждани. Някакси много ги разролихме тези неща и ми се струва, че нашия хоризонт падна много ниско, гледаме много близко пред нас, гледаме в краката си. А света се променя много бързо. Много проблеми са на това. И си помисли, че може би ще ви бъде интересно просто да представя някои от тези проблеми, които са общо човешки. Защото би било разумно, ако се огледаме малко по-настрани, погледнем по-напред, което може би ще ни помогне на нас да станем по-разумни в действията си и отношенията помежду си. Един много мъдър човек, Махатма Ганди, е казал тези думи. Земята притежава достатъчно ресурси за удовлетворяване потребностите на всеки, но няма достатъчно, за да удовлетвори алчността на всички. Много силна мисъл. Колко е вярно 70-80 години след тези дни. Погледнете, ако погледнем в момента началото на индустриалната революция в Англия, долу със тъмно синьо е населението, което от развитите страни, със светло синьо е населението от страните, които се развиват. И обърнете внимание, че то се увеличило населението десетократно от индустриалната революция, но погледнете, че само за периода, някъде за около 20-ти години, населението се удвоило на Земята. И преобладаващата част са хората, които са в развиващите се страни. И цялото това нещо показва, че населението на Земята започва да расте по един много непредсказуем начин, което не е много полезно за хората, които ще населяват. Този проблем в никакъв случай не трябва да се подценява, защото виждате, че от 70-та година,
когато сме били 3 милиарда и половина, сега в момента сме над 7 милиарда и тук е показано в табличката как върви по години от началото на индустриалната революция до днеска. Но обърнете внимание на текста отдолу, който е ужасяващ. Според глобалния индикатор за биологично разнообразие, повече от 50% от популациите на Земята, значи това са растения и животински видове, са изчезнали през тези истинни години. Много ме стресна това нещо. Някак си помислих как нещата в кратки периоди от време катастрофално, невъзвратимо се случват. А 98 вида биват обявявани за изчезнали всеки ден в момента. Едно малко данни за неравенството, което има в момента в човечеството. 83% от световните доходи се разпределят 20% от световното население. И после се чудиме за тези мигранти, дето са тръгнали към Европа. Освен военните там ситуации, които има и една друга движеща сила, която ги кара да търсят места, където да живеят. Много, много тревожно състояние. Разтварянето на тези ножица между бедни и богати, която непрекъснато расте. Ако поприказваме малко за капацитета на земното кълбо, вижда се, че тези 7 милиарда, които искат да живеят както един средностатически американец, затова са необходими 5 планети като Земята. За да имат този комфорт на живота. Кои са някои от нерешените проблеми на 21 век? Можем ли да разработим настоящи и бъдещи технологии, без да унищожим Земята и себе си в този процес? Можем ли да преодолеем скоро време техническите препятствия за пътуване в космоса? Можем ли да разберем и контролираме болестите? Можем ли да се противопоставим на примитивните сили в човешкия живот и човешките отношения? Дали правителствата ще толерират общества, които всеки ще бъде способен на обективна преценка? Това са само част от решените проблеми, но си позволявам да ги подаря в този вид. Кои са 10-те основни проблеми, които стоят пред човечеството в следващите 50 години на това столетие. Проблем номер едно е въпросът с енергията. След това водата, храната, околната среда, проблемите с бедността, тероризма и войната, болести, образование, така мечтаната демокрация за всички и броя на населението. 50-та година, ако се развиват с този темп на развитието на човечество, трябва да стане 10 милиарда. Тук един цитат съм използвал. В един свят, в скоро време, населен с 8 милиарда души, няма да има друга алтернатива, освен тази да намалим икономическия растеж чрез потреблението на природни ресурси, ако не искаме да застрашим изобщо живота на планетата. И нещо, което много често се говори, но много често не се мисли, как би се променил света, ако температурата се повиши с 2 градуса или такъв случай, ако се повиши само с 4 градуса. Това, което се наблюдава в последък и с някои промени в климата. Ако се повиши на 4 градуса, това означава, че товароподобността на Земята ще бъде само за около 1 милиард човека. Защото няма да има вода за пиене,
няма да има достатъчно храна, нивото на океаните ще се повиши, доста от крайбрежните градове колоси ще може да се влиза само с акваланги. Пак този мъдрец Махатма Ганди. Технологичното общество има две възможности за избор. Първо, може да изчака, докато катастрофални неуспехи не разкрият системните пропуски, изкривени и самозаблуди. И второ, една култура може да осигури социалните проверки и баланса си, за да поправи системното нарушаване преди катастрофалните неуспехи. Това означава, че ние трябва да бъдем достатъчно мъдри, за да постъпим по втория начин и да почнем да мислим всички заедно за тези проблеми, които щем, не щем, върват и се развиват. И това, което чака следващите поколения, нашите деца и внуци. Последните 20 години се говореше непрекъснато за устойчивост. А не е ли време да говорим вече за оцеляване? Защото едно устойчивост, друго оцеляване. В ерата на оцеляване трябва да се откажем от търсенето на устойчиво развитие и да почнем търсенето на оцеляващото развитие. Два са основните проблеми на 21 век. Изменението на климата и енергийния спад, което ни очаква. Което означава, че ще трябва много сериозно да тръгнат да се решават енергийните проблеми, да се търсят начини за абсолютната консумация на това, което взимаме от природата, и да видим това, което ние тук всички учени правиме като наука и нови технологии, как те се обръщат срещу бъдещето на човечеството. Необходима е правилна стратегия за справяне с енергийните проблеми, максимизиране на енергийната ефективност и минимизиране на енергийните потребности и същевременно гарантиране на икономически просперитет, увеличавайки диверсификацията на източници на енергия. Ускоряване на енергийната ефективност ограничава цялостния растеж на основната енергия, в която работим. Търсене на нови източници на чиста енергия намалява индекса на енергийна употреба на глава на населението. Най-долу има една много интересна графика, но може би не виждате добре имената на държавите. Тя показва продукта, който прави всяка държава, с единица енергия. Аз също бях изненадан, че отпред се намира Италия, отпред се намира Франция, а след това отзади виждам страни от източните част на нашия континент, което показва едно неефективна икономика и недобро подреждане на приоритетите. Вижда се, че бързо изчерпваме изкопаемите горива. Трябва да говорим пак за възобновяемите източници. Но не бива да забравяме, че поне в сегашното състояние на енергопроизводството възобновяемите източници са само добавката към основното ниво на консумация, което има. Което трябва по някакъв начин този въпрос да се реши, защото специално в Европа таксите за газове, които излизат от електроцентралите, работещи на въглища, след 20-та година ще нараснат така, че цената на електроенергията, която те произвеждат, ще стане несъизмеримо висока и те по една. А в момента те правят повече от 60% от енергопроизводството в България, ако говорим само за нас. Представете си всички тези централи, че след 20-та, 21-та, 22-та, 23-та година цената ще бъде такава, че те няма да ни бъдат изгодни. И всичките тези
неща, които се случиха първо с българската ядрена енергетика, вие знаете, че аз съм пристрастен към нея, тези хора, които затвориха малките блокове на Козлодой, след като тези блокове същите, като ВВР 440, още работят в Чехия, в Словакия, в Унгария, в Финландия, удължиха им ресурса, ние си ги затворихме. Добре, че сега в момента се направи стъпката за удължаване ресурса на 5 и 6 блок. Оне ден излезе една добра новина. Също един колектив от моя институт работеше по укрепостяването на корпусите на 5 и 6 блок и се удължават с още 30 години ресурса на тези блокове, което е прекрасно. Но може би трябва да престанем да бъркаме политика и икономика и да се види дали ще си има и други централи в България, като аз скоро имах един доклад на една балканска конференция по енергетика, в който разгледах вариантите с това оборудване, което плащаме в момента за АЕЦ Белене, при условие, че се намери един външен инвеститор, без държавни гаранции, както се случи с американските топлоцентрали в Марица Исток, работят, не работят, държавата трябва да им плаща всеки ден. Аз смятам, че такива инвеститори в момента има. Има държави, които имат доста свободни пари и сигурно биха решили да ги вложат в един такъв проект, ако ние поправим нашето законодателство. И ако продължаваме да работим по инерцията, политика и икономика да се мешат, няма да бъде добре за всичките. Въпросите с науката, технологията и обществото вече това са политически въпроси. Това не са въпроси за една така дискусия в затворена среда. Виждате бедствията, намаляването на риска, въпросите с градовете, които непрекъснато растат и вече не са така комфортни за техните жители. Въпросите за сигурността, бедността, загубата на биоразнообразие, климатичните проблеми, миграцията. Дискусията на тези въпроси трябва да тече и повече хора да се чувстват ангажирани в тях. Защото когато има едно по-широко мнение, ще се стигне сигурно до по-добри варианти за решение. Нека да погледнем уроците от историята за развитието на човешкото общество и да видим какво го чака човешкото общество. Първобитното общество въздържа се на лова и събирането и се живее в синхрон с природата, живее си устойчиво. Аграрното общество, това е началото на човешката организация. Виждате, че то има една всеобхватност, всичко започва да се сглобява. Индустриалното общество с масовото производство показва ефективност. В момента имаме удоволствие да живеем в информационното общество. Но следващото общество, така нареченото общество 5.0, това обществото, когато ние ще трябва да съжителстваме с изкуствен интелект. Нещо, което предстои. Нещо, което ние още не сме подготвени да мислим по тези въпроси. Как ние, хората, ще контактуваме с изкуствения интелект? Какво трябва да имаме предвид, като седнем и да говорим за това? Първо, етичните въпроси. Можем ли да приемеме, че коварно може да бъдем манипулирани от изкуствения интелект, който да промени нашия ум, предпочитание и убеждение? Това вече не са романите за science fiction и всичките други неща. Това вече предстои. Юридическите въпроси. Как трябва да се разработят закони, които да защитават потребителите, нас? И все пак да подпомагат изследователската развойна дейност и използването на изкуствения интелект.
Значи, тези нови закони трябва много стриктно да определят границите. Докъде и как изкуственият интелект да бъде допуснат в нашия живот. Икономиката. Как може да извлечем максимална полза от изкуственият интелект, като същевременно минимизираме разликата в доходите между хората, които могат да го възползват и тези, които не могат да го възползват. Знаете, че много хора ще загубят работата си. Обществото. Можем ли да избегнем прекомерната зависимост и страха, който има пред нас от това, че ще срещнем много често живота с изкуствения интелект. Образованието. Така да прави подготовката на човеците, че да може да се справя с този изкуствен интелект. И какво трябва да направят изследователите, които го създават? Че той да е сигурен, прозрачен, контролируем и етичен. Всъщност, това общество 5.0, както го наричат в момента, общество и технологии. И тук може да е една мисъл на Янус, който казва: възможността да си представим две противоположности или противоречиви идеи, концепции или изображения, съществуващи едновременно. Например, представете майка си, която съществува като малко бебе и стара жена едновременно, или вашия домашен любимец, който в едно и също време съществува и не съществува. Това просто... Трябва някакси да бъдеш подготвен за тези неща. Предизвикателите са, например, ниски разходни персонализирани услуги, но и рискове. Разкриване на личния ти живот, дискриминация, загуба на обществена анонимност, ограничение на автоматизирано взимане на решения и това налага социален диалог с участие на всички заинтересовани страни от международна точност. Аз само нахвърлях този суров материал, който има желание да започне да мисли по тези проблеми, които съществуват извън нашите ежедневни грижи, които са проблеми на цялото човечество. Но ние виждате една малка България, колко сме разединени в момента. Трудно намираме мостовете помежду си за разбирателство, а колко трудно ще бъде цялото човечество да почне да мисли и да се държи по този начин. Но ако това не се случи, явно, че живота ще бъде много по-труден, от което има в момента. Благодаря ви за вниманието.